Травмите, които сме преживели в детските години, се отразяват във формата и структурата на нашето тяло. Тялото ни от своя страна се научава да се защитава и да компенсира това, което не сме получили, и така след време тази придобита структура се превръща в основна полза и филтър, през който преживяваме реалността. Днес в предаването наш гост е психолога Ели Василева, с която ще говорим за психотелесната терапия, потиснатите емоции и компенсаторните механизми. Здравейте! Здравейте! Какво представлява психотелесната терапия? Психотелесната терапия е клон от психотерапията, чийто баща е Вилхелм Райх, и по-късно Александър Лоуен, негов ученик, работи и доразвива неговия метод. При психотелесната терапия това, което правим, е, че ние казваме, че нашето тяло всъщност участва в процеса на терапия и всъщност то е част от нашата цялостно интегрирано преживяване за действителността. Казваме, че нашите емоции се случват вътре в нашето тяло. И е много лесно, можем да видим, когато, например, едно дете се радва, то скача и изпреживява емоциите си в самото тяло, а ние след това като възрастни, за съжаление, при нас се получава сплит и спираме да чувстваме емоциите си в тялото, и когато се радваме, казваме само: "Ох, аз съм много щастлив", обаче нямаме тази телесна реакция на емоцията. Какво се случва, когато ежедневно потискаме емоциите си, и какво е мускулна броня? Вилхелм Райх, когато започва да работи с психотелесната терапия, въвежда едно понятие, което ние ще го наричам психотелесен поток. Той работи и казва, че има един психотелесен поток, който всъщност е енергията на моето тяло, или можем да разберем, че това е нашата жизнена енергия. Нашата жизнена енергия нормално тя тече можем да кажем, че дори като една река, която тече покрай тялото ми, и тя има нормално движение, тръгва от главата надолу към краката, завихря се и след това се дига нагоре. И така един нормален психотелесен поток имаме. Какво се случва, че понякога, когато ние преживеем някаква травма, този психотелесен поток се блокира и започват в нашето тяло да се появяват различни блокажи. Много е лесно много често го обясняваме с следния пример. Сега, например, може да се представим, че някой се засилва да ме удари, това, което ще направя, аз ще се свия така. Нали? Моето тяло ще се свие и аз ще очаквам да поема удара. И можем да си представим, че по принцип нормалната реакция е моите мускули да се напрегнат и след това да се отпусна, да премине тази опасна ситуация, така да я наречем. Но да си представим, че, например, на едно дете, което живее в постоянно враждебна среда, то постоянно е свито, защото очаква от някъде да се появи някой удар, и то е свито, мускулите се напрягат и в един момент то израства с това напрежение в тялото. Тази мускулна реакция или това мускулно напрежение става нормално за него. Нали? И всъщност това мускулно напрежение е тази мускулна броня, за която говори Райх, и това е мускулното напрежение, което създава моята, след това то става като част от структурата на тялото. Нали, това дете, което е живяло в постоянната враждебната среда, напряга тялото си, започва да живее така и започва да си мисли, че това е нормалната реакция на неговото тяло, и забравя да се отпусне, и забравя да се успокои. И това е всъщност, което казваме ние, че той е потиснал реакцията на страх, и за него това става нормално. Добре, много. Може ли да ни дадеш и някакви други примери за такава мускулна броня, която човек изгражда? Винаги ли тези травми, които се получават, това, за което ти ни даде като пример, могат да повлияят на структурата на тялото, когато се случат в нашето детство, или такива мускулни брони, които ние е възможно да изградим след травма, биха могли да се получат и вече като възрастни индивиди? По принцип, това, което
теорията на Райх е, че различните типове характери, те се изграждат още в ранна детска възраст. Говорим за травми и говорим за постоянно травмиране. В смисъл, че когато детето расте в определена среда, определен вид поведение на родителите, то е постоянно и травмата започва да се формира и всъщност тази структура, мускулната или телесната реакция се формира като отговор на околната среда. Можем да кажем, той работи, значи, с Вилхелм Райх познаваме 5 или 6, има няколко подтипа структури на телата и той определя, че всеки тип е травмиран по различно време и получава различна травма. Например, първият тип, който е шизоидният тип, неговата травма на детето се получава още във вътреутробното развитие до раждането. Ние наричаме го отхвърляния тип, защото това са обикновено деца, които са преживяли някакъв инцидент, някаква травма по време на бременността на майката или не са били желани, или са имали, нали, могат да бъдат много различни неща. И това дете, например, преживява, че то не е желано, при него не е осигурена нуждата да се чувства сигурност, да бъде добре прието и то неговия вътрешен конфликт е аз не съществувам. Нали? След това, понеже той е още в много ранна възраст, дори още по време на бременността, това е много дълбока травма и тя се отразява в структурата на тялото, а след това мога да ви покажа картинки на шизоидния тип. Обикновено те стават по-такива, откъсват се от реалността, главата имат по-дълга шия, защото главата витае в облаците, тялото е в съвсем различна реалност. Нали, това е първия тип. След това за оралния тип, това е когато случва се обикновено от 0 до 1-2 години, когато детето не са му задоволени нуждите за сигурност, за връзка с майката, когато не преживява, че е изоставено. И всъщност тези хора, така наречените тези, които са вечно нуждаещи се, които винаги имат нужда някой да свърши нещо за тях, защото не е била задоволена нуждата, имам достатъчно. Такива хора израстват и казваме, че не могат да стоят сами на собствените си крака, винаги имат нужда от някой да им помогне, подпора и например, тяхната структура е по-различна. Можем да видим, тялото е такова едно малко склупено, главата е винаги напред. Той, моят инструктор, го обясняваше все едно, че казва дай ми, искам да получа нещо. Нали? То като го погледнеш в тялото и когато се научиш да го разбираш, виждаш къде всъщност изразява тялото тази нужда и това това поведение да получи нещо. След това психопатичният тип са тези тела, които типично е мъжкото тяло, което има повече маса горе и по-малко надолу. Това са вече тези нужди, не са били задоволени тези нужди на детето да общува добре с околния свят. Казваме, че това са излъганите деца, където родителя ги е излъгал или където е имало. Понякога има семейства, в които майката и бащата не са в добри отношения и един родител ползва другото дете за емоционално задоволяване. Чували сме някой път, майките казват към детето, това е мъжа на живота ми или така нататък. И когато детето е сложено да заеме такава позиция, това е... се получават тези видове тела. Другата интересна структура на този вид е женската структура, която пък има повече маса в долната част на тялото, които са тези жени, които имат ханшове, а след това горната част е недоразвита. Нали? И това е пък се получава с другия родител, който е с бащата, с дъщерята, как тя пораства и става жена, но, например, недоразвива горна част от тялото си, където иска да остане момиченцето на татко. Нали? Това е женския подвид на този вид тяло. След това имаме така наречения мазохистичен тип. Той е в резултат на деца, които са имали много силно доминиращи родители, които са налагали изцяло своята воля и едва ли не са занулили волята на детето. Детето расте без да може да поставя граници, без да може да поставя лимити. Мазохистичният тип е този, който има повече маса в цялото тяло, може дори да ги речем леко с наднормено тегло.
Детето расте без да може да поставя лимити, без да може да, да изрази своята собствена индивидуалност, защото изцяло е наложено изцяло е наложен модел и правила от родителите. И такова дете всъщност след това расте винаги, опитвайки се, давайки съжаление, ние го наричаме страдащия тип. Също вечната жертва, колко съм зле и така нататък. И също другия модел, който се научава да прави, е аз да мога с всичко. Едва ли не нося целия свят на раменете си. И другия последен тип, това е ригидният тип. Александър Лоуен казва, че той е всъщност най-лесният за преодоляване, защото вече тук травмата на детето се получава чак около 4-5 годишна възраст. И там по-скоро е когато вече това са родители перфекционисти, където искат всичко да бъде окей. И това са деца, които казваме, че всъщност ригидният тип, той е този, който не отдава сърцето си или който живее, контролира, всичко е перфектно, обаче той не си позволява да чувства и не си позволява да отвори сърцето си и да даде себе си и да има една връзка, която да е пълноправна или равна с срещната страна. Кои са най-честите травми от детските години, които се отразяват в формата и структурата на тялото? Всъщност тези, които ние говорихме сега за тях, нали? Смисъл тези, които са когато аз не задоволя нуждите на детето, когато не задоволя нуждата за контакт или за да добре дошло да му направя място в семейството, когато не го обгрижа, когато не му дам добри правила или когато не му дам право да бъде себе си, да се изразява, когато аз не го обичам с отворено сърце, съответно не го уча и него да отваря сърцето си. И това са всъщност различните видове, основни базови травми на всеки вид тип. Добре, каква е връзката между емоциите и мускулните напрежения? И може ли човек сам да ги дефинира и сам да се справи с тях? Всъщност ние винаги по време на терапия и по време на курсовете, които организираме, нашата цел е да можем да обучим или да дадем знанието на хората, да могат те сами да работят и сами да осъзнават и да освобождават блокажите в енергийния поток. Защото винаги работата е на човека, който има блокажа. Да кажем, че моята психологическа работа е моя, въпреки че аз работя с терапевт или така нататък, винаги аз съм тази, която трябва да го разреши. И всъщност това, което трябва да знаем е, че, да знаем, че този психотелесен поток се движи около нашето тяло и да знаем, че този психотелесен поток реагира на определени хора, на определени емоции и да можем да се научим да го наблюдаваме. Например, ще дам пример като по-конкретно. Например, когато аз съм седнала до някой човек, да мога аз да наблюдавам какво се случва вътре в моето тяло и да казвам: този човек ми е приятен или този човек ми е неприятен. Какво означава? Моето тяло иска да се приближи или моето тяло иска да се отдалечи. Или когато аз разговарям с някой човек, усещам много силно напрежение в стомаха ми, нали? Или много силно напрежение в гърлото ми. Аз се срещам с някой човек, провела съм някакъв разговор и съм останала с буца в гърлото. Това е първият етап. Първо да мога аз да го наблюдавам, защото казваме, че всяко нещо, което първо да го мога да го променя, аз трябва да се науча да го наблюдавам. И първата стъпка за да работим с тези потиснати емоции, да се наблюдаваме как телата ни реагират на външната среда. И след това, когато аз съм разбрала, че, например, когато говоря с някакъв човек, стомаха ми се е силна топка или имам буца в гърлото, след това следващия етап ще бъде да освободя тази емоция, която е тук. Как я освобождавам? Намирам пространство, което го наричаме терапевтично. Хубаво е дори мога да се науча да го правя и сама със себе си, не е нужно да го правя с терапевт, когато науча какъв е принципа. И всичките онези неща в буцата си гърло, които съм искала да кажа на този човек и не съм ги казала, защото има норми в обществото, защото не е било подходящо или така нататък, ги изказвам в това пространство, което съм създала за себе си. Наблюдавам как се чувствам, наблюдавам какви са ми емоциите и всъщност това, което
принципът е да се оставя, да приема нещата такива каквито са. Ако аз имам буца в гърлото, която е искал да каже на другия човек нещо, казвам го, приемам такива каквито са нещата, мога да плача, мога да викам, да крещя, просто позволявам си това нещо да се случи, да изпълня цялата емоция до край и по този начин освобождавам тази част от моя поток. И по лека-лека можем да кажем, че да си представим този поток като една река и да си представим блокажите като различни замръзнали купчета лед, които имаме по тялото. И казваме, че колкото по-свободна е реката, толкова по-лесно става и тези другите купчета лед да се премахват. Нали? Колкото по-свободен поток, толкова повече свобода за мен и толкова по-лесно започвам да работя с другите теми. Така че поканата за към хората е: наблюдавайте телата си, бъдете откровени и когато можете, изразявайте емоциите си такива каквито са. Как тялото се научава да защитава и компенсира това, което е получило или не е получило? Това са така наречените защитни механизми, които ние имаме, които ние изграждаме. И това, което казва Вилхелм Райх, че всъщност самото тяло, структурата на тялото защитава понякога от това да чувствам. Нали? Например, този първия шизоидния тип, който е бил, при който неговото оцеляване е било застрашено, той не е знаел дали ще оцелее или няма да оцелее като ембрион. Преживява много силна враждебна среда отвънка. Това, което всъщност прави, е да се изключи от действителността и да фантазира, да се представя други неща и да се изключва, да няма контакт с реалността, защото всъщност контактът е много болезнен, защото всичко е толкова много силно и интензивно, той няма ресурсите да го преодолее и се откъсва. И така всеки различен тип, който има различни видове механизми, различни видове компенсаторно поведение, го наричаме също така, за да може да оцелее. Нали? Крайната идея на организма е да оцелее. Така също оралният тип, той е този, който винаги има нужда от някой друг да му помага. Нали? И всъщност поведението на хората е винаги такова, че можем да кажем, че дори понякога с малко по-сервилно поведение, защото те са съгласни да жертват собствената си независимост, за да бъдат до някой друг, който да може да им помогне. И така всеки тип си има свой, да кажем, набор от инструменти от поведение, което е научено да прави, за да може да оцелее. И другото нещо, което можем да разкажем тук, е, че всъщност това напрежение, което има в нашите мускули, всъщност то е също, което ме държи да не чувствам. Нали? Защото аз се напрягам, не искам да усещам, защото ако усетя, ще бъде много силно или много интензивно и по този начин всъщност тялото е това, което прави, за да може да се предпази, но в една по-дългосрочна гледна точка да кажем, че това напрежение не е хубаво, защото ние не можем постоянно да стоим напрегнати, защото това е равно на повече енергия, повече стрес и съответно болести и недобро здравословно състояние. Може ли да ни кажеш кои са най-честите психотелесни блокажи при децата и как родителите да ги разпознаят? Когато родителите знаят този принцип за психотелесния поток и знаят този принцип, че е хубаво емоцията да се изживява и да се реагира и изиграва до края, могат всъщност да наблюдават как децата им реагират на определени ситуации и да видят кога нали, къде са тези блокажи. И когато познават също основните тези видове типове, могат да работят с децата и да гледат дали, например, детето ми може да контактува добре, дали се изключва от реалността или е способно на добър физически контакт. Могат да наблюдават дали детето ми може да се справя само, как се справя само с задачите, каква му е индивидуалността, или пък как общува с останалите хора около тях, манипулирали, не манипулирали, може ли да поставя лимити, способно ли е да обича и по този начин може и също физически може да се погледне, понякога самите блокажи се виждат физическо в тялото, когато децата растат.
Когато вече ние по време на курсовете, когато почнем да четем тела, забелязваме, например, че на някой рамото му е по-високо, на друг едното му око е по-отворено, така че те могат да наблюдават самото тяло как се развива като имаме снимка, като знаем коя е здравословната структура, мога да наблюдавам и да гледам, където тялото на детето е някъде блокирано и да обръщам внимание на тази част. Хубавото при децата е, че те са в процес на развитие и че промените стават много по-лесно. И също така добрата новина е, че по време на тинейджърските години всъщност детето има време да отработи всичките тези дни, всички тези блокировки и да ги преструктурира. Защото по време на тинейджърските години се събужда и сексуалната енергия. Този енергиен поток, за който говорим, той става много по-силен и по-зареден. И всъщност моето тяло с тенденцията си да иска да се самолекува, самият тинейджър има тази способност да преструктурира, да премине през всички травми и да ги преживее отново или да им дадеш повече ресурси да ги поправи, така да го наречем, и да създаде едно тяло по-здравословно и готово за други преживявания. Нали? Но това е хубавото, хубаво е родител да има това знание и, например, дори да се работи с терапевт или самия родител да има повече знания за това как се случват тези неща и да помогне на тинейджера да мини през тези фази. Да кажем, че ако аз така или иначе съм си травмирала детето и съм го осъзнала, знам, че имам шанс след това да му помогна, да му дам ръка и да поправим това. Може ли да ни дадете съвети за живот с повече удоволствие, хармония и свобода? Това, което правим всъщност и това, което съветваме по време на терапия хората, аз винаги започвам с това, да казвам на хората какво обичаш да правиш. И те ми казват това и това и това. И после питам колко време от твоето ежедневие през седмицата ти отделяш време за това, което обичаш. И обикновено отговор е нямам време или ще го направя следващата седмица или нещо такова. Така че моят първият съвет е да почнем да правим неща, които обичаме да правим и да почнем да се зареждаме себе си с позитивна енергия. Този психоенергиен поток, за който говорихме, той е като нашата жизнена енергия. Той се зарежда, когато сме с хубави хора, когато сме обградени с приятни преживявания, когато се разхождаме сред природата. Така че първото, за да можем да бъдем ние, да живеем по-хармонично и да имаме повече свобода, трябва да имаме повече енергия. И след това, колко сме заредени позитивно с повече енергия, можем след това да я използваме, да наблюдаваме себе си, да изразяваме емоциите си, да се свързваме по друг начин с хората. Общо взето това е съвета, колкото повече моя психотелесен поток, колкото е по-свободен, аз съм толкова по-свободна да се свързвам с хората по различен начин, да ги обичам, да давам от себе си, да ги прегръщам, да давам повече физически и телесен контакт. На финала на нашия разговор ми се иска да ни кажеш за това събитие, което съвсем скоро ще се случи. Какво може да се научи, кой е гост-лектора? Аз завърших една школа, която се нарича Онтогония. Това е една школа в Мексико и в Канада. Нейният създател е Карлос де Леон. И там всъщност преминах подготовката си за психотерапия. И като част от тази школа, една друга също лекторка и инструкторка, която е част от школата, тя се нарича Лис Патмадеви. Инструктор психотерапевт с много години опит, около 30-40 години опит в психотерапията и в тези неща, за които ние говорим. Тя е родом от Мексико, живее в момента в Испания и аз се поканих да открием в България пространство, където ще можем да обучаваме повече хората, да говорим, да даваме информация за тези така интересни неща за нас и да се надяваме, че ще можем да създадем повече осъзнаване за това как човек може да бъде по-свободен и как човек може да използва собствения си потенциал, за да създаде по-добър живот за себе си и за околните. Аз се поканих още минали октомври и сега като част от тези покани започваме този курс за
за структурата на твоето тяло. То ще се проведе на 21 януари онлайн от 6 часа вечерта. Може да намерите повече информация в моя фейсбук Ели Василева, психолог, или на моята страница elivasileva.com. И също така с нея сме отворени и към идеи и предложения за това какъв друг интерес има да продължаваме да споделяме знание. Така поканила съм и Карлос де Леон в България, който ще дойде тук лятото. Така че всички тези събития, които правим, са част от една дългосрочна програма, която създадохме с тях, да може да споделим това знание с българската публика. Добре, много ти благодаря за това участие. Надявам се, като дойде твой гост, да имаме възможност и ние да се запознаем с него, да сподели с нас ценни съвети. Освен да кажем на зрителите, наш гост беше Ели Василева.